Стефан Каравелов, 4-ти клас. През учебната 2015-2016 година това беше различна учебна година за мен, защото за първи път още на откриването на учебната година ние видяхме едно прекрасно тържество, на което се наблегнаха на целите и ценностите, които ще преследваме нашето училище. И това дълбоко ме трогна и аз като класен ръководител на 4-ти клас също си поставих моя лична цел, а тя е да работя най-вече за развитие на четивната грамотност на учениците по всички учебни предмети. Кой иска да каже как му се стори външно оценяване български? Трудно. Лесно. Добре, Лесно. чакай малко. Трудно, защо? Защото диктовката сякаш беше много дълга. Поне за мен. Диктовката сякаш беше. Кой мисли така, още дигна ръка? Явно наистина е била така. Добре, Тити? Стана малко. Текста беше с неодушевени предмети. Текста беше с неодушевени предмети. Кои бяхте? Кладенчево лопата. Кладенчево. И това ви затрудни? Да. Ако беше лисица и птичка, щеше да е по-лесно, нали? Много по-лесно. Това между другото никога не съм се замислил върху това. Аз разбирам, че четивната грамотност всеки трябва да я има, за да разбира какво чете. Ако човек чете текст и не разбира какво е прочел, не би го нарекла грамотен. Ами ние разбираме четивната грамотност, като си говорим с господина за въпроси първи тип, за въпроси втори тип и като правим видеята. Всяка група ще има, те са идентични и същи въпроси, които в рамките на 10 минути да ги обсъдите, да стигнете до ваше решение за вашата група. Стратегиите, които използвам, е, че във въпроса си подчертавам важните думи, които са ключовите, и ги търся в текст. И където е близо тези думи, там е отговора. Ами да четем, като четем книги, свикваме да четем по-бързо текстовете и да ги разбираме. Четивната грамотност ми помага в човека и обществото. В тестовете все има едни таблици, текст и въпроси към него. И то просто ние така сме правили с господина. Визията за 4-ти клас изградих в началото на годината, като аз работих миналата година с тях и от една страна реших главния фокус да е върху четивната грамотност. От една страна исках да продължа това, което правихме миналата година. След консултация с класния им ръководител, определихме, че това наистина е важно, след като имат и външно оценяване, което предстои в края на годината. И затова тези са нещата, които ни помогнаха да избереме главния приоритет. Освен това, училището, в стратегията на училището е развиване на четивна и математическа грамотност за 2015-2016 година учебна. В началото на септември, докато нямаше още часове, седнахме с клас на 4-ти клас и заедно правихме визиите си, като споделихме някоя част от тях. Имаме общи цели, която за 4-ти клас е да прочитат 500 страници за годината, всеки един от тях, при което тя следи за изпълнението и ги нанася в тракер, който всеки човек си има страничките за седмицата. Може би главният мотиватор беше външен и това беше външно оценяване, което наближаваше. Точно затова през по-голямата част от първия срок те още се чудеха къде ще им е полезно, но след рефлексиите просто видяха и ежедневната му употреба и в други предмети. Отделно след това присъствахме на конференция за уменията на 21 век, където част от класа водеше работилница и когато може би тогава споделиха наученото и видяха, че реакцията на хората и това, че те са направили нещо страхотно и това други хора го казват, им подейства доста мотивиращо. Аз от тази година най-много се гордея в момента, когато ходихме в София. Задачата ни в София трябваше да направим нещо като работилница. И идеята беше ние с нашите заснети клипове да покажем на възрастни какво сме учили цяла година. Много съм доволна от съучениците си и от себе си. Ако другата година искаме да направим нещо подобно, всички трябва да са съгласни, да си разпределим ролите и да репетираме.
няколко човека ще предложат тема и нали, ще решим коя тема е най-добра и по нея. Аз смятам, че ако искаме, примерно, децата да работят в екип, да преследват цели, не може ние да не го демонстрираме това нещо. Мисля, че това нещо те просто го виждат, чувстват го, виждат високите очаквания от всеки един преподавател, с който имат контакт, виждат как всичко е съгласувано помежду си и мисля, че това наистина е едно от най-ценните неща, когато искаме нещо да го правим и ние като учители. Това е голямо удоволствие да работя с 4-ти клас и с екипа господин Ранков и госпожа Лазарова. Защото ние винаги, преди свършване на учебните часове, винаги се срещаме тримата преподаватели и обсъждаме докъде е стигнала госпожа Лазарова и какво ние трябва да направим за следващия ден. Едно от нещата, които напоследък ми направят голямо впечатление, че по време на снимките на първите клипчета, заедно сядахме, обсъждахме въпросите, може би аз им помагах малко повече, докато сега вече в последните клипчета те предварително вкъщи се събират с хората, които ще участват и заедно мислят върху въпросите и след което нали, ги представят и взимаме решение, което ми говори за адски голяма самостоятелност. Господине, може да го направим така. Днес ще си говорим за прекъснат текст и ще създаваме въпроси от първи тип. В началото се притеснявах, че мислех, ако дам идея, можеше да е грешна. А след това, като започнахме да снимаме с господина видеа, стана по-лесно и по-интересно. Колко е температура на най-голямо? Ще го разберем, като погледнем. Най-долният лед с надписите на пещерите, а отстрани можем да разберем колко е висока температурата. Много упоритост виждам в тях. Има боби, има деца, които просто дори след като е свършил часа, ако не са си направили задачките предвидени, просто остават и допълнително и не се отказват. Това, че не се отказваме, ни помагаше да направим всичко. На мен ми помага да не се страхувам от грешки, когато правим видеята, защото като направим някоя грешка, можем да си я поправим. Това беше от нас. Може да гледате и другите ми видеа на сайта разбирам.blogspot.com